Ами, добър ден на всички. Днес ще направя нещо, което не съм предполагал, че го направя. За да угода на страстите и после да мога да изляза с контра предизвикателството на моя приятел Петю. Сега ще пробвам неговия талант, т.е. рисуването. А после той ще го пробвам в моята сфера, спорта. Значи правим 10 лицеви опори, които влизат в една минута и в времето, което остава след 10 лицеви опори, трябва да нарисувам някакво човече. Аз съм избрал червен слон да нарисувам с кимоно, защото това е логото на нашия университет тук и мисля, че е достатъчно лесно да не се избирам толкова много. И така, още лето. Аз ще засичам. Засичаме и... Поздрави за Бобичу. Бобичу, your challenge is going to be completed by a professional sports person. Let's go, Bella. Let's go. Let's shush. 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Имаш 50 секунди. 50 seconds. Slowly. Можеш да караш бавнишко. Че иначе лицевите опори... Покажеш сега колко контурите така, лекичко добре. Не са. Завърши му главата според мен. Отдолу от както кажеш. Ли? Долу бъдичката. Да, цялостна бъдичка. Лекичко се сико и в кога ще направиш опорта. Аз ти казвам, под напрежение по-добре работа. Ага, много добре, добре. О, тук заполучи. Сещаш ли? 10 секунди и после си опори. Айде, 5, 4, 3, 2, 1, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай сега. Имаш още 10 секунди. Това ли сумен, че изобщо не е лесна работа? Който си мисля? 3, 2, 1, айде си бъде. Ос, 9, 10. Май направи 12, но... Нищо. Искам само да кажа на драгите зрители, и на вас, мило семейство, че за първи път съм в живота си човечета, защото съм само в училище, може би, облаци, поляни и тем подобно. Как виждам, по-успешно се получава. Главата става невероятно. Точно като чиби герой. Да, да, да. Само внимавай да не си много близо до... Да, но по-но се седа гледа. ...за да се удариш после. А още 10 секунди. А Бобичо, какво нарисува? Нарисува жабо като Тор като жаба. Тор супергерой от Марвел.
Това не е ли му? Аз съм... Аз се опитвам и му да опа, айде бързо да си отвори. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ама май го направих по-късо късо как. Нашия слон. Така по-сладурско според мен. А това е по темата, искам да кажа, че на нашите зрители, това е по темата, която е мен път е. Посреждахме, че всяка институция, университет и каквото и да е било, има някакво... Как се казваш там, че? Сиволче, да. Има си плод. А забравяш му ръкавите? Къде свършва кимоното? На лаците е не. А краката? Голи ли са? Че вятъра не смущава много аудиото. Ще трябва да го дублираме после, според мен. Да, така, какво за героичетата? Вашия отбор? Ние сме червените слонове. Ничи дай. И затова избрах да правя червеното слонче, нашия символ. Защото наистина като идох, много ми беше приятно да го виждам. Червеното слонче. Има ли някаква причина да е точно това геройчето ви? Ами, честно казвам, не знам, обаче нашия университет е специализиран в тежка категория. Аха. Смисъл, да. Явно сте избрали по така масивно животинче. Явно. Две, едно, айде да си говорим. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Метеорологично гледната точка много ми хареса, че имаме слонче. Защото все пак слона си е невероятно животно. Според мен можеш да му добавиш брадишката от долната част на хобота, да те свържеш до като... А, така. Изцяло, нали, да свържеш хобота с долната му част. Даже така. Ето така, тук, нали, добър. Една цяла линия. И сега, ако напрешваш няколко линии тук, така, за да се види, че Как иначе ще видят хората, че как рисуваш, ако не го правят тук? Там го бяха в мислене. Ако само стоиш и рисуваш на една минута, да... И се добори с интерес от иначе. Така, как вървят нещата? Колко още серии мислиш, че ще са необходими за да го свършиш? Сериите няма проблеми. Мога да правим още 2 часа лице опове. Обаче... То е почти готово, мисля. Слънчето е почти готово. Мисля, че за още 2 серии ще приключим. Така, имаш 5 секунди. Чакай, че си, да. 3, 2, 1, айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опа! Извиняваме се тук някаква... Да. Видя го това нещо. Сега ще го сложа че. Какво съобщиха пъти? Аз много не слушах. Нещо за коронавируса. Ето, друго да може. Да се пазим. Да. Да стоим вкъщи. Да. Може би скоро ще пуснат и съобщението за вечерния час. Не е ли това? Това ли беше? Мисля, че...
Да, може и това да е било. 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вършиш яката, за да можеш да добавиш червеничко на кожата под врата, където се кривява. Да, дясната страна. Ето това тук да довършиш, за да можеш тук да сложиш червеничко. Може да сложим видео с рисунката или с процеса на рисуването от по-близо. Виждате, че Петю снима също от... този ъгъл. Но аз да си кажа от тук, доста добре се получава рисунката. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А така. Еми. А фона ще слагаш ти? Какво да кажа за Да Винчи? За да е по-предизвикателно да имаме повече рисунка. Цвят да има. А, така. Така по-красиво става. Синият цвят контрастира с червения. Ама аз се заребих, като ви кажа честно. Хайде, ще рисам още. Още 10 секунди почти. Нещо да кажеш за китката или потата? Какъв баланс. Да, добър баланс, добър подбор на цветове. 4, 3, 2, 1, айде сега не си я пълна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Много си добър. Това е окружаващо. Не се чува, много често се пълня. Някой да ти каже много си добър. Тук се чува повече, извинявайте, нали? Да. И нищожество. И гамбатте. Гамбатте, да. Казвате нищожество? Ами, аз съм чувал и нелицеприятни неща. В смисъл... Ема по-често срещу да си кажат дързай, давай, нали? Да, можеш още. Може би искат да го кажат, но няма да го кажат, нали? Да, винаги... Да го изразят с думи, ама ще го усетиш така или иначе. Да, винаги може още по-добре. Да. Така, още 5 секунди, следващата серия. Идва ли? 3, 2, 1, може да даваш всички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опа! Слънцето залезе. Преди малко ни казаха, че трябва да се прибираме вкъщи. Не се мутаем. Вечерният час настъпи. Не разбавиш ли, че ще го направиш? Или, или така са присмити? Така, така ще са. Ама той имаше в оригинал вежди и очички. А, вежди имаше ли? Имаше, да. Мисля, че очичките и вежите са бели, нали? Който вижда детайлите. Въртиш, това са му вежите в момента, примерно. Може да направиш под тях точки за очи. Е, да, по-сладко стана. Финиширахте ли? Е, не се получи толкова зле, да? Моля, да. Кажете си мнението. Аз мисля, че е чудесно. Значи главата мога да кажа, че се получи, що го е по-добре. Даже си го надписал право. Хайде се още една серия, ако искаш, за завършек. Окей, хайде. И... Раз, два, три, четири, пет, шест, 7, 8, 9, 10. О, значи перфектно, значи тук съчетаваме някакво неща. Спорт с умствена дейност. Изкуство. Изкуство. Просто много, много съм доволен. За този експириенс, който получих. Благодаря ти, Петю. Браво. Аз... Значи, благодаря също. Изключвам записа. Небето е великолепно. И си мисля, да пробвам ли и аз пред камерата това предизвикателство.
трием. Ако не се получи, го триеме. Няма да го качваме. Няма да трием, пече, всичко качваме. Добре. Давай. Тоест, ти си. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Айде, рисуване. Ай, сега, твоите час. Само да кажем, какво рисуваме? Рисуваме жебока Тор. Тор жебока. 20 секунди минаха. Вече се движи добре с рисунките. Изгуби. С лицвите опори не чак толкова добре. Ще ги секунди 20 остават. Гледа да приключи по-голяма част от рисунката за да, основната част. Как се вижда контури? 5 секунди. 4, 3, 2, 1, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, дижай, 8, 9, 10, 10. Айде да ги чуем. Видимо не се забелязва треперене на ръцете все още. Какви неща не дойде на главата да пеят на земя? Жебока получава шапка. Имаш ли нужда от някакви цветове после за да... Вършваш рисунката? Не, цветове. Не съм си ги взел. 4, 3, 2, 1, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ай, 10. Да разкажеш малко после за рисунката. Или може и сега, докато я рисуваш? Ами, жебока Тор. Жебока е версия Тор. На Тор. Като жаба. Като жаба. Продължава да си мачук. Продължава да си мачук. Той е достатъчно worthy. Как е на български език? Той е достоен. Достоен. Достойният Тор. За да си носи чука. И... И е от комиксите, присъстваше и в Локи сериала. 3, за момент. 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Вече аз това под чука не мога да преценя какво е. А, това на хватката. Това на хватката. The handle, хватката. На чука. Да. Добре. Може и тъпа версия избрах. Нещо да го бъде по-предизвикателно, го направих малко по... Нека да го наречем, че скица това. Да. Цялото нещо предизвикателство е за загрявка. Да, да, разбира се. Нали така? Има си на метал също жабата. Трябва да има, иначе няма да бъде Тор. Да. Металът е червена. Хрумна, че ще рисувам и аз жабока Тор. Дай обратно пране. 4, 3, 2, 1, айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. 4 минути и 15 секунди на аудио сега. Много приятно предизвикателство. Моето ще е много, много по-поволяло. Трябва да подготвиш печо психически за твоето предизвикателство. Да, да. Кога мога да се откажа от него? Аз сега? Не. Печо, не е срамно да се откажеш, но... Не, но е срамно. Но е срамно. Ами аз
освен да го направя с химикалката зеленим тук. Мисля, че е почти готова жабата. 4, 3, 2, 1, ти си? 6, 7, 8, 9, 10, браво, браво. Абе, имаше идеята, за да не прекалява човек, да сменя упражненията и да прави, примерно, клякове. Значи, ами... винаги, когато дойде умората, започват коменти. Продължавай, но... Не, аз коментирах с това, че за него бяха много. Ти за сега как се чувстваш? Че виждам, че оската и диветата малко вече не знам, че има някакво. Колко мислиш, че остава още? Мисля, че ще го завърша преди следващата серия. Тоест тази ще направи и вече да. Си е толкова се. Нямам повече. 3, 2, 1, айде. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, браво. Много добре, 6 минути 15. Работа сега. Хуже го като. Опасявам се, че не изглежда много добре. Важното е, че си направил усилието. Добре, мисля, че първия жабо го приключихме. После ще го покажем в... Не съм сигурен, че е достатъчно готин, за да го показвам, но... Не, трябва да покажеш резултата, моля те. Добре. Готин, не готин. Дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това според мен беше последната серия. Нали, пети или не? Вероятно. Това ще бъде жабокът Тор, който е изял лоша гъба и станал син. Вместо зелен. Не знаеш, че жабите е в гъби, но... Той може да не я изял, но може само да е касна върху нея. Но чрез осмоза са е... отсветил. Поебе определените токсини. Токсини и сега е леко посинял. Но има розови пуски. Защото си изчервил от цялото това нещо. Айде последно. И го завъртам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давай, 9, давай, 10. И толкова! Айде, пече от сега. Нека да покажа на камерата, не го спирай. Толкова, толкова зле за толкова време. Напрочи, добре. И фужи се показва. Браво. Чудесно. Айде, за сега приключваме записа.